Беше студен есенен следобед, а небето над града беше тежко и сиво. Луксозни коли се движеха по улиците, а хората вървяха забързано, гледайки само пред себе си. Сред всичко това, едно малко момче стоеше на тротуара, стиснало в ръцете си смачкан лист хартия. Очите му, големи и уморени, се стрелкаха към минувачите, но никой не го забелязваше. Докато светофарът светна в червено, един мъж в черна луксозна кола спря на кръстовището. Той беше Александър Картер, милиардер, известен със своята безмилостност и власт. Собственик на голяма бизнес империя, човек, който никога не проявяваше слабост. Докато проверяваше часовника си нетърпеливо, гласът на детето проряза шума на града. Господине, купете рисунката ми. Много съм гладен. Александър бавно извърна поглед към момчето. Беше малко, с износени дрехи и ръце, почернели от студ. Въпреки че първият му инстинкт беше да не обърне внимание, нещо в очите на момчето го накара да се замисли. С бавен жест той свали прозореца. Покажи ми! Момчето подаде мачкания лист и той го взе. В следващия миг сърцето на Александър спря за секунда. На рисунката беше изобразено голямо имение с масивни прозорци, висока ограда и фонтан в средата на двора. Това беше неговият дом. Но най-шокиращото беше, че пред къщата стояха две фигури – мъж в костюм и малко момче, хванало го за ръка. Александър усети студена тръпка по гръбнака си. Как беше възможно това? Той вдигна очи към детето, което го гледаше с необяснима смесица от очакване и страх. Откъде знаеш това място? Попита, но в гласа му този път имаше нещо различно. Момчето сведе поглед. Не знам, господине. Просто го виждам в главата си. Александър караше през нощния град, но умът му беше далеч от пътя. Рисунката на момчето лежеше до него и сякаш излъчваше някаква странна енергия. Защо го преследваше този образ? Никой извън неговия вътрешен кръг не би могъл да знае тези детайли. Тогава защо едно просяк момче беше нарисувало имението му толкова точно? Стисна волана по-силно. Нямаше логично обяснение, но нещо в тази рисунка не му даваше мира. Колата спря рязко пред тежките железни порти на имението му. Автоматичната система го разпозна и портите се отвориха безшумно. Когато влезе, тишината вътре го посрещна студено, както винаги. Имението беше огромно, но пусто, точно както сърцето му. Той пусна рисунката на масата и се загледа в нея. Тогава нещо избухна в съзнанието му. Спомен, толкова далечен, че почти го беше забравил. Малко дете, тичащо из градините. Смях, който някога беше изпълвал този студен дом с живот. Но този смях беше замлъкнал преди години. Александър се разходи из къщата, но сякаш ходеше сред сенки от миналото си. Изведнъж очите му спряха върху стария семейен портрет, окачен в края на коридора. Той и едно малко момче, държащо ръката му. Сърцето му прескочи един удар. Прекара пръсти по прашния кадър. Колко години бяха минали, откакто беше погледнал тази снимка? Невъзможно е. Не може да има връзка между онова момче и това дете. Но вътрешно не беше толкова сигурен. Тази нощ той не можа да заспи. Седна в кабинета си, наля си чаша уиски и загледа празния екран на компютъра си. Пръстите му се стегнаха върху масата. Трябваше да намери това дете. Но защо? Какво толкова го привличаше към него? На следващата сутрин Александър вече беше взел решение. Той нямаше да остави въпросите без отговор. Облече костюма си, но този път не отиваше на бизнес среща. Този път цялото му внимание беше насочено към едно единствено нещо – момчето с рисунката. Градът беше оживен. Хората бързаха, но за първи път Александър не виждаше нищо от обичайния хаос. Спря колата си близо до мястото, където го беше срещнал. Но там нямаше и следа от детето. Може би беше просто поредният просяк, но ако е нещо повече. Завъртя се около сградите, огледа се внимателно, разпитваше минувачи, но никой не знаеше нищо. Минаха часове, тък му щеше да се откаже, когато чу глас зад себе си. Търсите ли мен, господине? Александър се обърна рязко. Момчето стоеше там, леко смутено, но със същия поглед, който го беше разтърсил още първия път. Защо ме нарисува?
Гласът на Александър беше твърд, но вътре в него бушуваха съмнения. Просто не знам. Виждам тези образи в главата си. Не мога да ги спра. Това е моят дом. Това съм аз на рисунката. Откъде знаеш тези детайли? Момчето сведе поглед. Не знаех, че съществува наистина. Просто го усещах. Усещал. Как е възможно? Александър изведнъж осъзна, че не може да си тръгне без повече отговори. Къде живееш? Момчето посочи стар и занемарен склад в края на улицата. Там. Понякога, когато не вали. Стомахът на Александър се сви. Как е възможно това дете да има такава съдба? Защо именно той ме срещна? Той взе твърдо решение. Щеше да го заведе в имението си. Господине, защо ми помагате? Александър се поколеба за миг, но след това отговори честно. Не знам, но ще разберем заедно. Имението на Александър беше впечатляващо, но когато вратата се отвори и Итан влезе вътре, той не изглеждаше изненадан. Очите му се плъзнаха по високите тавани, по картините по стените, по старинните мебели. Александър го наблюдаваше внимателно. Това дете не е просто просяк. Нещо в него е различно. Бил съм тук преди, прошепна Итан, а думите му застинаха във въздуха. Александър рязко се обърна към него. Какво каза? Не знам как, но чувствам, че съм бил тук. Познавам това място. Студени тръпки преминаха по тялото на Александър. Той реши да тества момчето. Добре. Покажи ми нещо, което никой, освен живял тук, не би могъл да знае. Стаята с червените стени. Там, където винаги миришеше на лавандула. Александър изтръпна. Никой, абсолютно никой не знаеше за тази стая. Тя беше частна, заключена, използвана само от едно единствено същество. Неговия покоен син. Това не е възможно. Как това момче може да знае? Без да каже нищо, Александър поведе Итан нагоре по стълбите. Спря пред една врата, която не беше отварял от години. Тук ли е? Момчето кимна бавно. С треперещи ръце Александър отключи вратата. Вътре всичко беше същото. Детските книги по рафтовете. Малките картини, рисувани от ръка, която вече не беше сред живите. Играчките, останали недокоснати. Той обичаше тази стая. Александър се обърна рязко. Кой? Момчето. Детето, което живееше тук. Синът ви. Тишината в стаята беше оглушителна. Александър не можеше да диша. Как? Как е възможно? Итан докосна малко дървено конче на нощното шкафче. Той ме чакаше, но вие така и не дойдохте на време. В този момент, за първи път от години, очите на Александър се напълниха със сълзи. Дали съдбата му даваше втори шанс? Без да каже нищо, той затвори вратата. Но вече знаеше едно. Повече нямаше да бяга от истината. Слънцето изгряваше над имението, но този ден не беше като останалите. Нещо в Александър се беше променило. Толкова години прекарах в преследване на богатство, а загубих най-ценното. Итан стоеше до прозореца, гледайки градината. Когато съм тук, се чувствам у дома. Александър се усмихна за първи път от години. Защото това е твоят дом, Итан. От днес нататък ти си моето семейство. Очите на момчето се разшириха от изненада. Но, защо? Аз съм просто едно дете от улицата. Александър постави ръка на рамото му. Не, ти не си просто дете. Ти си моят втори шанс. С тези думи всичко се промени. Имението, което някога беше студено и празно, сега се изпълни с живот. Итан започна да свири на старото пиано. Вечерите бяха изпълнени с истории, смях и уют. Александър вече не беше сам. Богатството не е в парите, а в любовта, която споделяме. Години по-късно, в същата градина. Итан вече беше пораснал млад мъж, който сега помагаше на бездомни деца, давайки им дом, както Александър направи за него. Александър, посребрен, но щастлив, го наблюдаваше с гордост. Без теб нямаше да бъда тук. Не, Итан. Без теб аз нямаше да бъда този, който съм днес. Защото понякога вторият шанс идва в най-неочаквана форма. В онази вечер, докато двамата стояха на терасата, Александър вдигна чаша. За бъдещето, Итан. Направи го такова, каквото ти искаш да бъде. За семейството, което сами си създаваме.
Отдалеч се чуваше музика, а в имението, което някога беше празно, сега цареше живот. Александър разбра, че животът му най-после е пълен. И понякога едно дете с рисунка може да промени целият ти свят.